Господа. Днес ще прочета един стих от Евреи, после ще разсъждавам повече. Евреи 3.14 казва така. Защото ние участваме в Христа, ако държим твърдо до край първоначалната си увереност. Ще още веднъж. Защото ние участваме в Христа, ако държим твърдо до край първоначалната си увереност. Темата ми днес е не е важно как си тръгнал, как ще завършиш. И това е наистина много важно. Това е всяко нещо така. В един спорт сега, ако речем бяга на реж сам 5-6 човека, не е важно как ще тръгне, да ще бъдеш първия на началото, важно е как ще свършиш накрая. И така е, когато човек прави къща, Словото Божие казва, човек да помисли какво е, да се изложи, да почне, пък да не може да свърши. Така е християнското. Не е важно само как тръгваме след Бога, а важно е как ще вземем пъти до край, да оставим верни до край. За целта, в Словото Божие в Евреи 3 глава, първи си казва така. Затова, святи братя, участвайте в небесното призвание, размислете за апостола и просвещеника, когато ние изпадаме Исуса. И сега дума, той каза, размислете за Исуса. Значи, нашата вяра не се основа това, което виждаме в този свят. Светът се променя, ето стават войни, стават много неща. И ако ние се влияем от този свят, какво става света, това става с нас. Не трябва да бъде така. Ние трябва да се влияем от Божия стол, Бог те предупреждава, че неща ще става сега. Ще има войни, слухове, скръп, морд, трусове, Словото Божие карат. Но аз иска да се вземе върху Словото Божие, върху този, който днес ни призова при себе си, това е именно Господ Христос. И Словото Божие казва така, вижте. В Филипени 2 глава от 5 до 8. Имайте себе си същия дух, който беше в Христа Исуса, който като беше Божия образ, пак не ще трябва да държи твърдо равен с Бога. И се отказва всичко, като взема себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери човешки образ, смири себе си и стана послушен на смърт. Даже смърт на кръст. Сега дума нашето вяра с това, което Христос направи на кръста. Много хора защото това, че са добри, че не се живеят наистина, що го е добър живот. И едва не Бог ще добри живота, който живеят. Не искам да кажа, Бог ни приема на основание на едно дело. Това е делото на кръста. В Словото Божие, Коринтияни 8 така, Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а Божия сила за спасение тези, които вярват в Него. Вижте, в Йоанна 6:8 сам Исус говори за себе си, защо да иде от небето. Вижте, ако чем Словото Божие, разбирам, че определени стихови пасажи обясняват, защото точно дойде. Казват така, защото слязах от небето. Не е моята воля да върша, а волята на този, който ми е пратил. Сега дума, Исус Христос, бидейки Божий син, Словото Божие каза, не ще се държи равенство с Бога. Дойде на тази земя. Именно целта беше да проповядва, да получава и накрая да обреда кръста на Голгота за греха на целия свят и да възкръсне. И Словото Божие каже, че всеки един, който призове, името да може да спаси. Така слязах от небето. И още повече, после Матия 20 глава, днес си каза, още по-пред в това свое деяние, за какво дойде. Деяние 20 каза така. Също както човешкият син не дойде да му служат, но да служат и да даде живота си откуп за мнозина. Виждаме, че той умря не заради своите грехове, защото нямаше грех. Той умря за нашите грехове, заради теб и заради мене. И сега дума, на основание на това, което прави на кръста, ние вече имаме достъп до небето. Самият Христос в Лука 19 каза така, човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. И сега дума, всеки един човек без Господа е в тази графа. Погинал. Сега в този свят видим хора, които се живеят живота, не се притесняват наистина от вечността. Това, което предстои, дали вчера имах така разгласен човек, който наистина има добра работа, хубави пари печели. И му казах така, добре, представиш, че имаш две алтернативи. Пред теб си корабът Титаник и така не е там. Там има оркестър, има хубава храна, хубав живот. Остане една лодка, която е самотна. Но лодката знае пътя. Докато Титаник знаеш къде отива. Кое би избрал? И той се чуди. От тебе зависи кой избереш. Избереш този свят да бъдеш на лукса, но знаеш, че края е там и да избереш самотна лодка или пояса. Това е Христос. Така че от нашия избор зависи къде ще бъдем. И важно е не само да избереш, важно е да избереш пътя до край с Господа, защото Словото Божие каза, този, който се до край, той ще бъде спасен. И в Ефесяни 2 глава, от 13 до 18, се казва точно какво направи Христос за нас, вижте. Това е много важно. Но освен това имаме достъп до небето. А сега в Христа Исуса, вие които някак сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Кръвта, която се приема в Голгота, това има наистина, която прощава нашите грехове, уведоми кръвта си Господ и имаме достъп до небето. Евреи 10 месеца така, и греховете, беззаконите ви
няма да помня за винаги. И тази блага вест, която има силата наистина да даде спасение на хората, които вярват. Защото чрез него едните другите има своя достъп при в един дух. Слава да на Господа. Нека то се несе към евреи, защото тя е важно сега. В евреи там в тази трета глава има някои неща, които са важни наистина да съзнаем. Така само накратко, ако малка е. Няма доста време. Сега, евреи трета глава, препрещава казва така, това е като препрещава към християните днес. Затова, както казва Святия Дух, днес ако чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си. Сега това е много силен стих. Не закоревявайте сърцата си. Какво значи? Сега, когато ида към тебе Словото Божие, имаш две алтернативи. Или да отвориш греха, да приемеш Бога, или да закориш в греха. И това е важно, това е избор, който прави човек. И каза, днес, ако човек някой гласеме, сега дума, днес е 2 дни на спасение. Сега вчерашния ден минало. Утре не знаем какво ще стане. Но днес е времето, когато човек може да каже, да, Господи, аз сега на Тебе се покаям, спасявам. Помните разбрани към кръста. Там беше начало всички ходиха Господа и войниците и двамата там около него. Видимайки, той каза, Господи, спомните, когато е царството. И скоро му каза, истина ти казвам, днес ти ще ме смея в рая. Това е. Значи, и до момента, в който човек, и до този ден, днес, когато човек трябва да направи своя избор. И сега, и тук по-нататък казва така, внимавайте, братя, тук вече казва да внимаваме, да не би в някого от вас да има нечестиво, невярващо се, което да отстъпи от живия Бог. Но обещавай си един друг, всеки ден, докато още е днес, да не би някой от вас се закрои, че с измамата на греха. Значи, знаете, сега това понякога греха, в който човек върши, усеща много малък. Едва не, когато човек види греха в другия човек и готов да го осъди за това, което върши другия. Обаче, когато види своя грех, него грех пред него не е толкова голям. Обаче, Словото Божие това е измамата на греха. И човек трябва да разбира, че сега Словото Божие казва, да не има някой да има нечестиво, невярващо сърце. Чувал съм много пъти хората казват, аз съм в сърцето ми, както моят сърцето на това отивам. Това е една голяма грешка. Де така, сърцето е измамило зло. И казва така, сърцето е измамило повече от всичко. И е страшно болно. Кой може да го познае? Аз, Господ, спил сърцата, опитам вътрешно си, за да знам всеки му според постигнал. Така Словото Божие казва, измамило повече от всичко. Сърцето, виждаме, наистина, това е много важно да разберем. Сърцето това е място, където старият човек се още действа за жалост, когато човек е в греха. Оттам идват подбудите да живееш в грех. Но когато приемем при Бога, Словото Божие казва, че Бог ни дава ново сърце и нов дух. Това е първото нещо и тогава ще започне ново живота в Господа. Матей 15 глава. Матей 15 глава, той казва така. Матей 15 глава, от 18 до 20. От това, което излиза от... Не разбирате, че всичко, защото устата минава през голема се свърля захвата. Това, което не е проблем. А това, което излиза от устата, произхожда от сърцето. И това осквернява човека. И тук вече казва, кое е за сърцето. Защото за сърцето произхождат тези помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжествителства, хули. Тези нещата, които оскверняват човека, а да един човек с немите ръце, това не го осквернява. Тук ясно кажа, че от сърцето са много неща, които човек, когато без Бога, е подвластен да ги прави. Макар че може да са много хубави. Обаче това е стария пред човека. Сега, Словото, което каза, което да отстъпи от живия Бог. Значи, единствен начин човек да дойде при Бога е с вяра. Евреи ще казва така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вяра, че е Бог възнаграждава тези, които го търсят. Виждам, че това е необходимо, не е нищо мистично, просто вяра в Бога. Вяра на това, което Бог е направил. Вярвам това, което Бог обещава в Словото Божие, това, което ти пише Словото Божие, макар не всичко да разбираме. Ние просто го вярваме и да се вяра при Него. Втори който трябва да спи така, изпитвайте себе си. Дали сте вярата, опитайте себе си. Тук говоря, че всеки човек вече, идейки при Господа, че живота, който живее, може да пита, добре, сега аз дох при Бога, ама живота, който живее, дали Бог го одобрява, дали Бог, ако дойде сега да ме вземе, дали ще каже, ила при мене, или ще каже, не те познавам. Всеки човек трябва да... Тук не става дума да не самосъждаме, но трябва да се стремим към промяна. Това е важно. И вижте, Бог е дал това е необходимо за нас. Ново сърце и нов дух, за да можем да живеем в него. И от нас иска, че наистина да кажем, Господи, да помолим, наистина, според Твое Слово да се покорявам. И тук всяка
Езекил каза така, Езекил 36 глава. Ще ви дам и ново сърце, и ново да ще сложи вътре вас. И като отнема камен от сърце, от плътта ви, ще ви дам меко сърце. И ще ходи духа си вътре вас и ще ви направим да ходите според постановленията ми, да пазите законите ми и да ги изцелявате. Виждам, че за да може човек да ходи, да живее живот благодарен пред Господа, трябва ново сърце и ново дух. Тук става дума за това сърце, което живее. Тук става дума за нашето вътрешно естество. Когато дойдем при Бога, Словото Божие казва така, Коринтияни 5:17 казва така, ако е някой Христос, той вече ново създание, старото при мен е всичко става ново. Бог ни вражда, дава наистина вътре в нас нов човек. Сега, което е важно, едно сърце, което търси Бога и един път е към небето и вечността. Но нещо, което е важно за нас като християни, което трябва да правим. Словото Божие казва така, но обещавайте се един друг всеки ден, обещавайте се, сега подканвайте се във вярата. Значи трябва да всеки ден да мине повод, един друг да общуваме, да споделяме Евангелието, да говорим с вярващи, да имате, къде кажеш, първата църква бяха, може, един добър модел за подражание. Словото Божие каже, всеки събираха, сигурно и ти се работиха, всеки събираха, общуваха, препъдваха и църквата растеше. И това е начин, единствен начин на съжаление. Когато има събиране, когато има общение. Сега, когато обещавате се не само в неделя, или само човека, когато се приема, църквата трябва да се изгражда всеки ден в взаимоотношение, в споделение на вярата. В Деяния 2 глава, как приема в църквата, вижте, ще ще прочета, първата църква правиш, вижте. Те не се напълваха някакси да правят нещо изкуствено. Сега ще правим някакъв спектакъл, да поканим хората, да ги впечатлим. Не. Те събираха в името на Господа и правиха това, което правиш при това Христос и апостолите. Те постоянстваха в положение на апостолите, в общението и планът на хляба, молите, общението, хляба и молитвите. 4 неща. И всеки ден каза, прикараха и дошъл храма и разчупаха хляб по къщи си, приемаха храна с радост и просторечие. Като хваляха Бога и причиняха благодата на всички люди. А Господ всеки ден прибавяше към света, онези да спасява. Значи се правиха това, което Бог беше казал да се бъде да общуват. Но тук има едно предупреждение. Да не би някой от вас да се закорви, че се излагат на греха. Значи човека може да при Господа, може да му харесва, може да каже, Господа, се покаям, приемам това, да. Обаче въпрос е, после какво прави? И тук сега казах за греха. Грехът трябва да бъде изоставен или човек закорява в него. Ще дам ще пример Словото Божие. В притче 24 казва така, който крие престъплението си, няма да успеем, а който успя да остави, ще намери милост. Имаше един сега жена, прелюбодейки бяха хванали там, иска да бъде с камъни. И тогава, когато Исус каза, който няма грях в това, нека първо да бъде камък върху нея. Всички се оставяха камъни, ще се заминаха. И те останаха двамата, Исус и тази жена. И тогава Исус каза, жена, къде те обвиняват? И те каза, никой не те осъди. И те каза, никой Господи. И той каза, нито аз се осъждам. Но и каза, иди си и от сега не се грешава и вече сега дома. И на време, когато човек е живел в този свят, според стандартите на този свят, след това, който е мислил, че е добро, и се старал да осмисли живота си, комага така. Но и идейки при Бога, разбирайки това Бог, който направил Христос за него, има един, който влезе греха му, има един, който го приема, един, който наистина му дава вечен живот, вече той трябва да има стремеж вече наистина да се промени. Така, Господи, искам да бъда с Тебе. Помогни ми това, което им пречи, което не е добро, което ти не одобряваш, и аз не го одобрявам. И така за така, ние участваме в Христа, ако държим твърдо до край, проначалото си уверявам сега. Матея 23 казва така, който устои така и той ще бъде спасен. Сега въпрос на устояване не е толкова физически, колко духовно е вярата в нас. И важно е кого поставяме да сурва в нашето сърце. Сега ще кажа защо. В този сърце може да сурват азът. Ти кажеш, аз правя, аз. Това е една от властта на греха. Но когато той царува Христос, се смиряваш и кажеш, Господи, няма след ти. И казва така, и те да не царува грехът, вашето смъртно тяло, да се покоряват на неговите страсти. Много после казва така, какъв избор правим ние. Не знаем, че комуто предават себе си, като послушаш с други, следи се на този, който се покорявате. Било греха, който докара смърт и на отношението докарва вечен живот. Тук виждаме, казвам, не царува греха, вашето смъртно тяло. И тук вече казва наистина, сами ние избираме на кого се покоряваме, на греха или на Господа. И тук в края на главата няма пазва така, що за път на греха смърт, а Божия даде вече живот в Христа Исуса. И мога кажа като цяло, човек или в Христос, или в греха. Няма как да бъде места. И това е много важно, човек да прави свой избор. И каза така, днес ако човек гласа му,
Не закоревявайте сърцата си. Не чуеме Словото Божие гласа на Господа. Не прега Божие чрез някой брат, чрез някой сестра. Бог употребява всеки човек. Всеки от нас чул за Бога, по времето, когато някой му е казал за Бога. После, когато чрез Словото Божие, оставя, че Бог продължава да говорим, да наистина да променим. Но нещо е важно сега. Словото идва към нас, това е много важно. Не са чуете гласа. Въпрос е какво е нашето отношение към Словото, което идва към нас, това е важно сега. Вижте. И какво прави това Слово сега? Исаия 55:10 казва така. Защото както пада дъждът и снегът от небето и не се връща там, но пуй земята и я прави на попит съвтир, за да дава семе на сиящия, тяпна и рещия, така и Словото ми, което излиза от устата ми, няма се върне при мен празно, но ще изпълни волята ми и ще благоспее в това, за което го изпращам. Сега дума, това не да гаранция, това не, като проповядаме всеки ще повярва. Така следвам, че самото Слово довежда човека пред дилемата, пред въпроса. Вярваш ли и не вярваш? Приемаш ли го или не го приемаш? Сега дума Слово поставя човека пред въпроса. Вярваш Христос и не го вярваш? Защото Словото Божие каже, че изказа аз да съди хората. Но Словото, което говорих, то ще го съди. И нещо те вождам. Той иде към нас, но или вярваш, или закоревяваш. В Евреи 3 глава си казва така. Затова възнегодувах против това поколение, рекох, винаги се съблуждава сърцето си, те не са познали моите пътища. Знаем, това поколение остана там в пустинята. Значи това, че някой идва в църква, това, че някой е приел Господа, това още нищо не значи. Иска се седане на Господа да оставим верни до край. Сега вижте, Израел беше в робство в Египет 630 години. Бог извърши много знамения чудеса с това поколение. Въобще над тези чудеса. После премина през Червеното море. Бог беше с тях денем в облак, беше като огнен стълб. И въпреки това поколение остана в пустинята. Защо ли? Защото при всяко положение, при всяко изпитание, те роптаяха. Вика против Господа. Вижте, в часа казва така. Часа 14 глава, 20 казва за израелтяните. Това поколение, което видя най-много знамение, най-много чудеса, остана там в пустинята. Защото не разбрах кой направи всяк Бог. И винаги при всяка трудност роптаяха, бяха недоволни и вижте Словото Божие каза така. И всички израелтяни роптаяха против Моисей и Арон и цялото общество им рече да бяхме извели в египетска пустиня или в тази пустиня да бяхме избрани. Винаги бяха готови да се върнат отново в Египет. Бяха роби там. Не оцениха свободата, не оцениха това, което Господ прави. И винаги иска да се върнат. И тогава Словото Божие каза, и казаха си един друг, да се поставим началник да се върнем в Египет. Виждаме докъде отиват. Някой да ги върнем обратно в робството. И вижте какво става с това поколение сега. Ще имам 22 стих. Никой от тези мъже, които сте видели славата ми и знаменията ми, които извърших в Египет и пустинята, но ме изпитаха десетки пъти и ме послушаха гласа ми. Наистина нито един от тях няма да види земята, за която се грех на бащите им, нищо ще види някой от онези, които ме присяха. Виждаме какво става. Значи Бог ги извери, Бог ги говореше, Бог им даваше мана от пари, Бог говореше, те винаги роптяха против Бога. И Бог каза, добре, що не иска? Ще останете в тази земя. И наистина, после казва Словото Божие за тези хора. Труповете ще паднат в тази пустиня. И от проблемите между вас, колко си на брой от 20 години и нагоре, които роптяха против мене. Нито един няма да влезе в земята, за която се кехна да заведа. Освен Халев, Ефоновия син и син на Вивия син. Но децата ви, за които рекохте, че ще станат плячка, тях ще увида и те ще познаят земята, която вие пресяхте. А вашите трупове ще паднат в тази пустиня. И децата ви ще се скитат по пустинята 40 години и ще ехат заради вашето блудстване, докато труповете ви изтрият в пустинята. Виждаме колко ясно им говорим. Тъй като вие не оценявайте това, което прави за вас, роптаете, искате да върнете тук, добре, така ще бъде. Сега, това е грях, непокорство, неверие. И тук в Словото Божие предупреждава да има някой от нас да паднем в тази категория. И тук даже в Словото Божие казва така, даже го дава като разбираме по-нататък в следващите стихове, казва така: днес ако чуете гласа ми, не закоравяйте сърцата си. Защото кои като го чуха, го прегорчиха. И тук не е всички, които излязаха от Египет чрез Моисей, против кои не годуват 40 години. Не е против онези, които се грешиха и чиито трупи паднаха в пустинята. На кои още се крие, че няма влияят неговата почивка? Не на онези, които бяха непокорни. И те виждаме, че поради неверието си, те не можаха да гледат. Много пъти гледаме наистина чудеса, знамения. Те видяха чудесата, видяха знаменията, видяха и Бог. Де не беше като облак, вече огнен стълб,
Бог беше с тях, видяха чудесата, видяха, обаче накрая останаха. Така че важно е да следваме Господа, Словото Божие, и знаем, че този, който не със Словото Божие, той има силата да изведе там, за къде сме тръгнали с него, разбира се. Да се отклоняем от пъти и никога да няма роптане и недоволство. Вижте, тези хора роптаяха, недоволстваха, искат да бе с камъни, Божиите хора, и накрая Бог каза: осеги тези хора. Осеги там, защото ти искат тук да останат. Нещо, което им дава като насърчение към евреите, апостол Павел, който е писал евреите, сега мисля, че са апостол Павел почти, но нямаме така сведения за това, но като цяло така се мисли. Казва така, евреи казва: нека държим непоколебима надеждата, която е спрядане, защото е верен онзи, който се е обещал. И нека се грижим един за друг, тъй, защото се поощряваме към любов и добри дела, като не представяме да се съберем заедно, както някои имат въобще да представят, а да се обещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Виждаме колко ясно казва се Словото Божие. Нека да продължаваме да се съберем наистина, когато Словото Божие не говори, когато иска Бог да ни каже нещо, нека да кажем: да, Господи, помоли това, което ти се иде към нас, да го приеме и да го живеем. Защото днес ще става така, че Словото Божие казва: не само този, който чета, а този, който изпълнява Словото Божие. Така че наистина Бог да ни помогне. Имаме пример в Словото Божие, едно цяло поколение, което пък ще подросва честни 30 години. И си към Господа: Бог извече с Моисей. Толкова много земли видяха. Над 10 земли. После представете морето, как го раздели на две Бог. Минаваха оттам, те видяха всичко. И в един миг казаха: не искаме да свернем обратно там. Така че никога да ни даде къл да свернем отново света, от където Бог не изволя. Напротив, кажем: Господи, давай ни сили да продължаваме с Тебе. Без да че през какво преминаваме. Ти нашия Бог. Исус каза: аз ще бъда с вас през всички дни до свършека на века. Нека Бог да благослови. Нека се молим.